На какво мирише в Русе тези дни и какво дишат русенци? След сигналите на хората отново се активираха и местните и държавните структури на властта и съответните институции. Екипът ни следи темата от вчера. Какво открихме, вижте в емисията ни след малко. Добър вечер, аз съм Йоана Ангелова, вие сте с новините на ТВН. И да ти избори политическите сили в Русе редиха листата на районната избирателна комисия. Въоръжен полицай обра бензиностанция край Шумен. Днес е Рождество на Пресвета Богородица, известно още като Малка Богородица и Рожен. Жители на Русе вече няколко дни се оплакват от задушлив газ и мирис на бакелит. Гражданите разказват за облаци от гъст дим и остра миризма късно вечер или през нощта. От регионалната екоинспекция твърдят, че атмосферният въздух в града е в норма и нямат обяснение за случая. Няколко пъти седмично гневните русенци сигнализират на спешния телефон 112 за неприятната миризма. За всеки сигнал РИОСВ изпраща експерт на място, който единствено със собственото си обоняние преценява има ли замърсяване. За последните няколко дни такова не е отчетено. По данните, които имаме от непрекъснати измервания, ние сме констатирали отклонение на основните показатели, които се следят, включително и на органични съединения. Няма никакви отклонения от фонните норми, което за нас е интересното в случай, че няма констатирано дори фоново превишение на някакво повишение на концентрациите. Гражданите са категорични, че през града периодично минават облаци гъст дим с тежка и неприятна миризма. Разказва, че първият полъх обикновено е след 19 часа и често продължава цяла нощ. Налага им се в жегите през лятото да спят на затворени прозорци. В рамките на последните 2-3 години така мириса, според мен, на бакелит, никой не знае точно на какво е, го усещаме периодично през няколко дена. Мирисите са абсолютно неприятни. Най-лошото, че се случват вече и през нощта. Човек не може да се отвори прозореца през нощта. Кметът Пламен Стоилов е наредил на регионалната екоинспекция да извършат проверки на въздуха в Русе. На 13 септември от 17 часа недоволните жители на града ще протестират пред сградата на общината. Те ще настояват тежките миризми да спрат, както и да се закупят по-модерни мобилни лаборатории, които да измерват въздуха. Старши полицай от Шумен извърши въоръжен грабеж на бензиностанция на главен път Русе-Варна край Шумен. Колегите му го разкрили бързо, тъй като извършил престъплението с личната си кола. Маскиран и въоръжен, 39-годишният Боян Панайотов нахлу в бензиностанцията малко преди 6 часа на 2 септември. Насочил пистолет към дежурната служителка и поискал оборота. Взел наличните 130 лева и запрашил с черния си голф по посока Русе. 29-годишната служителка на бензиностанцията подава сигнал за обира. Пристигналите разследващи установили автомобила на престъпника и се оказало, че е колата на техен колега, старши полицай от управлението в Шумен. Не съм била на смяна, госпожата каза, аз нищо не знам как да кажа, като не знам. И тя знае за себе си, тя какво да кажа на нищо. Изплашила ли се е много? И ми вие, ако сте? По неофициални данни, Панайотов е направил самопризнание. Той е отстранен от длъжност и е с дисциплинарно производство за извършения обер. Наказанието по това производство е уволнение. За престъпното му деяние е повдигнато и обвинение. Днес прокуратурата ще поиска да бъде оставен за постоянно в ареста. Парламентарно представените политически сили постигнаха единодушно съгласие председател на районна избирателна комисия в Русе да бъде кандидатът на политическа партия ГЕРБ. На консултацията за ръководство и членове на районната избирателна комисия в Русе основният спор беше за поста заместник-председател. Първоначално само две партии бяха представили кандидатури, но по време на дебата се появиха още две. Ще бъдат изпратени три имена, които са предложени и ще бъде вече в правомощията на Централната избирателна комисия, кой от тримата предложени кандидати за заместник-председатели, които ще т.е. двама от тримата ще бъдат включени в състава на районната избирателна комисия. Русенската районна избирателна комисия ще е от 13 души. Арбитър по темата заместник-председател, както стана ясно, ще бъде Централната избирателна комисия. Пълният русенски екип ще бъде определен до 16 септември. Профилактика и настройки на трафик броячите по пътя Русе-Велико Търново започна днес. Агенция Пътна инфраструктура ще работи по съоръженията и утре.
Днес екипите на АПИ работиха по камерите за трафик, разположени край селата Самоводене, Петко Каравелово и Куцина на територията на Великотърновска област. За утре се предвижда профилактика на броячите, позиционирани на разклоните на селата Пиргово и Обретеник край Русе. След обедните часове е планирана профилактика на устройствата за трафик край Раданово и Петко Каравелово. От АПИ съветва шофьорите да бъдат внимателни и да спазват ограничението от 50 км в час. Опасна сграда предстои да бъде съборена в Силистра. Става въпрос за така наречената болница на края на града, строена в началото на 80-те години и недовършена. Общинският съвет в Силистра взе решение за събарянето на болницата на края на града. Строена като комплекс за здравеопазване преди повече от 30 години, днес тя е определена като опасна и трябва да бъде премахната. Мисля, че експертите са се произнесли за техническото състояние на сградата. Те са казали колко към момента сградата, какви увреждания има, какво би предизвикало евентуалното срутване на тази голям обект. Според решението на Общинския съвет, бъдещият изпълнител на събарянето трябва безвъзмездно да извърши необходимото проектиране, както и всички строително-монтажни работи по премахване на сградите. Като заплащане на дейността, фирмата ще получи скрапа от съборената сграда. Реализирането на евентуалното събаряне на тази сграда би коствало изключително много финансови средства, които Община Силистра не може сама да осигури. И затова мисля, че сме намерили подхода и начин, на който това нещо да бъде реализирано, като разбира се терена, който е под сградния фонд и към който има неколкократно проявяван интерес, ще остане собственост на община Силистра. В началото на 80-те години строежът беше спрян, за да се построи болницата в Дулово. Според архитекти, това е най-голямата компактна сграда в региона. Ако е била довършена и използвана по предназначението си, е щяла да бъде в топ 5 на най-големите болници в страната. Общата застроена площ е почти 7400 квадратни метра, над 5300 квадратни метра за болнични нужди и над 2000 за другите сгради. Най-економичният дизелов локомотив е дело на българи. Машината е построена в русенският завод за локомотиви и харчи 10 пъти по-малко от обикновените. Тя ще се движи по швейцарските железопътни линии. Благодарение на последните технологии, машината е най-економичната в своя клас. Харчи около 2 литра на час. Локомотивът ще тегли швейцарските композиции със скорост 60 км в час. Нашите партньори вече са доволни от локомотива. Той получи одобрение за движение по швейцарската национална инфраструктура, което беше много важно за нас, защото това означава, че отговаря на абсолютно всички изисквания в държавата с най-стриктно законодателство. Локомотивът отговаря и дори изпреварва най-съвременните екологични изисквания, категорични са производителите. Преди да влезе в експлоатация, машината ще бъде представена на изложение в Германия. Само след месец този български локомотив вече ще се движи по железопътните линии в Швейцария. Изработването на машината отнема една година. Производството и у нас излиза в пъти по-евтино, отколкото би струвало в Европа. Цената му е от 600 до 700 хиляди евро, като подобен аналог в Европа би струвало около 1 милион евро. Технологичното чудо е построено в единствения у нас завод за локомотиви в Русе. Създателите му очакват след похвалите фирмата да има и повече работа. Държавно горско предприятие Бяла стартира инициатива за опазване на вековните гори. Тя е част от националната кампания на Министерството на земеделието за забрана на сеч и всякакви мероприятия в вековни гори с дървета над 120 години, които попадат в зони от Натура 2000. Край русенското село Лом Черковно се намира гора на 160 години. Тя е с площ малко над 160 хектара. Тук има широколистни дървесни видове, като габър, дъб, бук, клен. Макар че не попада в Натура 2000 и тази територия ще бъде стопанисвана като гора в старост. Защото е с висока консервационна стойност и де-факто наистина е гора в фаза на старост. Нищо, че не е защитена зона, но ще стопанисваме като такава и няма да прилагаме човешки намеси. В гората няма да се извършва дори санитарна сеч. Освен това, няма да се прочистват и падналите клони и дървета. Тук се развиват микроорганизми, развиват се боболечки, развиват се гасеници, гъби, мъхови, лишей. И те са храна на други животински видове, например калвачени. И това всичко обогатява разнообразието. Това е разнообразието.
Защото ако минеме, ако съберем тия всичко паднало сухо, вече тая гора няма да бъде същата. На територията на Северно-Централно горско предприятие Габрово има 240 000 хектара държавни гори, 20 000 от които са на възраст над 120 години. Тук ние имаме съобщество от дървесни видове, от храстови видове, от животински видове, от гъби, от лишеи, от мъхове, които са се формирали през тия години и са уникални за това място. За опазване на горската територия на цялото предприятие за последната година са изградени 120 км защитни ивици срещу пожари, както и 35 000 лесовъдски прегради срещу бракониери. Може би трябва да засилим нашата разяснителна дейност сред хората. Това е важно. Важното е превенцията. От Северно-Централното държавно предприятие уточниха, че подобна кампания трябвало да започне много по-рано. В голяма част от горите са извършвани мероприятия и те са изгубили част от своите характеристики. Православната църква почита днес църковния празник – Рождество на Пресвета Богородица. Денят, в който се е родила Дева Мария, е един от 12-те най-големи християнски празници. Сега всякога и във вечни векове. Слава на Тебе, че сте Божие упование наше. Днешният празник е известен в народната традиция като Малка Богородица. Аз така все душевно, след като вече приключихме Святата литургия, искам да поздравя всички православни християни и изобщо всички, които почитат и молитвено прославят Божията майка. Тя е рожба на праведните Иоаким и Анна от град Назарет, които заради тяхните силни искрени молитви към Бога да им даде чедо, каквото те до тогава нямали, били удостоени с тази висока чест да в тяхния дом от Анна да роди дете, момиче, което те нарекли с името Мариян и която по пророческите думи на пророк Исаия щяла да бъде девицата, от която ще се роди Спасителят на света. Миряните дойдоха в църквата, за да се помолят на Божията майка. За здраве най-вече и на децата, на цялото семейство. За здраве. Само здраве се пожелават. И за момченци. 8 септември се празнува предимно от жените, за да са живи и здрави, да раждат леко и да им помага Богородица в беда или тежка работа. В нейно име се меси голяма пита богородичен хляб, който се разчупва и раздава на всички семейства. По народна традиция на него отбелязват своя имен ден момичетата, които носят името Мария. Кукли Петрушки и трима актьори ще пренесат малките зрители в Пътиланско царство. Заглавието е най-новото в афиша на Русенския куклен театър. Премиерата е утре вечер. Историята на Весело Пътиланчо, неговите приятели и баба Цуцулана започва от едно писмо. Писмо, което е толкова различно от днешните имейли. В същото това писмо се превръща в ученическа тетрадка, в която се описват пътилата на героите. Идеята на целият екип е била да свърже детството на възрастните с днешните млади. Пък на тях как ще им прозвучи, ние ще го направим достатъчно забавно. Тези изразни средства, които използваме, ще бъдат разбираеми за детската публика. Вече всяко дете по-отделно какво ще възприеме и какво не е, какво ще стигне до него, това се остава за отделното дете. Историята с копривата е само една от драматизираните пакости. В книжката на Рамбо Силек всяко приключение завършва с бой, но такъв в спектакъла липсва. И баба Цуцулана никога не извършва насилие на деца, дори когато ги гони с метлата. Решението за цялостната визия е на режисьора Дарин Петков, който работи по адаптацията на Тодор Валов. Сценографията е на Наталия Гочева, а изборът на заглавието на директора на кукления театър Теменуга Хараланова. За актьорите участието в спектакъл е предизвикателство и споделят, че често в пиесата има моменти, които могат да помогнат и на съвременните родители във възпитанието на децата им. Това беше всичко в новинарската ни емисия до този час. От мен Йоана Ангелова и екипа ни. Приятна вечер, останете с програмата на TVN.